епизод на Minecraft Camp. Тук съм с Емил Геймър и Бачо на 5. Обещах ви лон връзка с Емил Геймър. Сега ще строим на творчески Minecraft царства и започваме. Ето ли го светът. И Еми, къде си? Какво правиш ми съм? Ето го и Емил Геймър. Ела се представиш. И аз тук... Ето го и Емил Геймър. Пърни са, бе. Пърни са, хората искат да гледат. Ето го и Еми. Ето го и Емито. Новия ми скин сега ще ви го покажа. Ето го и него. И на Бачо на 5 съм сменил скина. Давай на Ендер. Сега почваме да строим един царство. Еми, аз знаеш ли лептваме батка. Абе, някакви слаймове тук се лепят по мене. Шумо. Мерси батка. Чакайте малко. Чакам. Сега, ако не ви бях казал, играем. Къде ще го дадем? Абе, Еми, не са такова, бе. Стига са пардосвал, почвай да строиш. И ето започваме с царствата на Майнкрафт. Това е един изключителен епизод за нас. Ето, чисто. Але съм бот. Не е много лесно. Скажите, ако получи късно на тази игра. Признавам си, хора, моите се получава супер зле. Мисля, че ще хилва. Я не умря. Много скрап. Мампа, нищо да не скрап.
Ти от моя ние. Аз го чувам от тебе. Знам. Не, защото тук принципно се чува. Ще записвам от скайп, работата от скайпа. Какво е те от камерата? Гледам, ще правя. Аз след тейта. Кажете, ако искаш да правя какво направя, магазин. Каза вече. Да, припомня няма. Може просто да ми Капсула. и what the fuck, не направиха телята пак. Остана само с един тук и става аз изтъпото. И ще стана аз съм сигурно само един. И зрители, наблюдавайте само най-голямата ти пащина, която сте виждали през живота си сигурно. И моят си толкова. Аз говоря за замъка си, бе. Кажете, ако пеят с писане, това да не слушам малко да се карам. Вижте на Емил Геймър какво хубаво се получава в сравнение с това кюспе. Вижте какво се казва красота, вижте какво се казва грозота. С това. Ей, сега пък трябва да спирам какво да го пускам пак. Искам да направим... Шит. Започва от втори лева. Yes. Аз започва да стъкам малко скайла. Добре. И кой е Иван? Ти казва, от твоята скайла. Окей. И мисля да възпокрепя с колко на каблуски, защото Аз пък може да спря дипка. и начало. Ей, сега ти бах мамата сосо. Не, сломни, защото и сега почвам. И те им се развалят и това не са да се сломни. Какво правиш, Еми? Какво? Хора. Аз съм вече на пети тук с мен са Емил Геймър и Ендер. И сега ще играем да види АО. И ще почнем от левите. Ето. Първи
Не. Ей, то как избяга? То си има листо на... Като мишка се измъкна. What the fuck? А! Баче, какъв гол. Кара, някакъв англ няма да спора. Пак чупко. Правеше. Ето и моето царство. Ма няма да грипваш. Какво направи? Няма да грипваш. Не знам. Чакай. Иване, за малко става тук. Да, няма, чакай. Няма да те бъдна, обещавам. Значи, човек. О, сектир! Косаме! И това беше, драги зрители. До скоро от мен. И до скоро и от мен ми е открит.